Железни порти. Здравейте, хора! Железни порти. Нещо видео ще играем на грани. Не знам дали чувате. Днес ще е всъщност 2 игри челендж, защото и Марче е тук от друга къща. И той сега... Да, той сега играе на такова. Мази, аз не съм отгоре. Майнкрафт. Да, той сега играе на Майнкрафт. Хора, преди се абонирайте за канала ми, гоним 30 абонати, ако искате да виждате дълги видеа. Чакайте малко, чакайте. Ето, сега. Започваме да играем. Няма да е на нормал, ще е на easy. Не на easy. Преди ще беше на практик, сега ще бъде на easy. Да. Да чувате Марчи. Ти, тук има въстък. Не. Няма. Хора, само ще ви кажа, че в моят Майнкрафт сервер има аномалии някакви. Да, има такова някакви дупки, дето ще той не ги е правил, обаче не са от крипър, защото са някакви подълговати дупки. И стънки на всичкото сгоре. Да, чакай, спешъл. И аз сега само за този факт, където ми е къщата, реших да сложа такива грамадни железни стени. Да, таз ма фана. Аз се размаза. Да. Не знам дали ще оцелея. Не знам как ще оцелея до края. Дейто. Да, дейто. Чакай. Да, дейто ми излезе. Сега ставаме. Да. Хора, мисля днеска да направим един от бъговете. Сега ще ви го покажа. Айде, ела, бабушке. Гранушки! Да, хора, един Харибо, не знам дали го познавам. Един не Харибо, Хараламби. Не знам дали го познавам. Ама той го прави по по-сложен начин, да го прави по-лесния, да не застане. Ето, стана. И буквално тук, защото бъгнахме грани и вече не може да ходи никъде. Обаче ако паднеш от примерно горния етаж... Не знам дали се вижда много при мен. Не бе! То не е на камера, Не знам. Хора, само ще ви кажа, дупките, които виждам, не се разширяват, което е добре. Ама... малко по-навътре в горичката, която съм сега в нея, има дупка, с която се улових, че е от крипър. Да, те и се уловихме. Окей, намерихме кар батерии. От това слизаме надолу към колата. Защото моята логика и на Марти логиката е, когато намерим първия предмет, който е за нещо от трите изхода, оттам ще бягаме. Нали, Марчи? Да. Това е с моята логика. Да, много е добра. Така, отиваме към мечката на Слендрито. Мечката на Слендрито. На Слендрия. Елена вече позна всички. Така. Едно. Така. Добре, знам, че прибава пак ще едно. Така, тук са най-безполезните работи. Както и да е. Защото се от контрола не е толкова безполезно. Така. Стана нощ, надявам се да не стане нищо лошо в моя Майнкрафт сервер. Спарплък. Представи се в това сървър да има аномалии и да се срещне анонимния писател. По-скоро да срещне Herobrine. Да. Анонимният писател, който всъщност е Herobrine. Ето, не го бутна.
Не пусна пеското. Защото го. Добре. Слагаме той. Тук. Така. Аз лягам. Добре. Пък аз отивам да видя какво има при мечката. Че ме е интересно, сигурно Winch Handle. Не при мечката, да е при рафта на мечката. Хора, няма да намеря материалите, които са краднат. Няма дупката там, да няма нищо паранормално. Да. За всички се молим. Добре, аз взех и втората пушка, втората част от пушката и винаги третата част от пушката, тая най-малката, винаги е най-трудна за намиране. Вие с някакви зомбита. Намерих газунката, обаче то е такова. Газунка. Да. Крипър беше написано. Кое не мога да стара. Не за да роби. Така. Тази дупка е за купа вече къде е. Надявам да не се случило нещо с нея. Има някакъв знак. Сега се надявам. Има картоф. Сега се надявам за последната част от пушката. Кое има, бе? Някой лава зараза е порепнала върху това. Дупката, докато измисля, какво трябва да кажа. Майче се мила. Окей, аз намерих. Хубавото е, че намерих Engine Parts, там дето е телевизора. Мале. Аз не съм най-стъпен на Майнкрафт или не съм започна да бия крипър с водица. Да, ако се чудите, защо толкова време седя тей, това е защото Елито ме накара да пребера диска на Майнкрафт. Хора, надявам се да нямам някаква аномалия в моя сървър. Да. Така че дупката е с някаква лилава течно. Моля! Какво? И тук да се разшири. Какво? Покажи на къде да видиш пак. Чакай. Не съм слагал нищо. Чакай, сега ще видя. Чакайте малко за минутка, няма да спирам клипа, защото да напавя, защото някой път стават проблеми, както миналия клип. Тъй, че сега, нали... Така, Да. това, като се събудих, се случи. Майко, какво? Ако ти покажеш тук, ще се побъркаш. Къде искам да я покажа? Това не е ли вода? Това е обсидиан. Сетя с обсидиан. Ето. Това изглежда като вода, малко. Знам, отново има вода, но това е следващ обсидиан. Да се вместе или да правя още хора, напишете отдолу във видеото на папката, да правите още стени или да си тръгвам от острова. Да, пишете в коментарите. И също така, ако има нови в канала, се абонирайте за канала и лайкнете за това видео. Също така се абонирате и за моя канал. Да, с вдигнато пръстче нагоре се абонирай, се такова лайкнете. За това видео Канала ми се казва Марко от Сигмата, ама ще ви кажа, че 31 декември ще се казва Мартинче 48. Добре, хора, между другото много се радвам, много се гордея, че имам 30 абонати. Не мога да разбера как стана. Не мога да разбера как стана и нещо, ама имам 30 абонати. Хора, знаете, може да включи някой друг човек в канала. Може и да съм аз, може и да съм аз, може и да не съм. Да, само ще ви кажа, че или през полета, или през лето ще правя филм. Да, между другото ние щяхме да правим филм, съжалявам за което, че не го качихме, просто имаше техническа повреда. Да. Аз чува, за малко ще да абонирам. Сега, на друга ми телефон съм от YouTube, по това, което ме чувате. Съм от YouTube. И гледам, за малко ще да абонирам, ама разбрах защо не се е качил. Ама ти участваше в него, бе!
Да. Ама защото не се е качил. Добре. Защото не се е качил. Само ще ви кажа, че в този филм Се разправяш. имаше двама човека плюс аз и един друг. Не, те бяха допълнителни, те не бяха истинските. Да. Те не бяха истинските. Филма се разправяше за едно нещо, обаче няма да ми го разправяме подробно, защото всъщност е доста такова. Ще видите, когато се е качено. Малко по-късно някога. Някога ще е качено със сигурност. Значи тези дупки, ако почне да ви подгонват плюстата, Ето, виж. този след го трие почва нов. Майко ми! Как го пускаш? Аз отивам да взема книгата, защото мисля, че отивам при баба Пайка. Проверих навсякъде при Баба къщата. Пая. Да. Отиваме там. Ох, аз забравих и я книгата. Ох, Бели! Както и да е, отиваме просто при мама. Майката на... Тоест не майката, сестрата на баба Грани. Тя явно баба Грани не обича сестра си и затова я е пленила тук. Да, тук е. Обаче тя е чудовищна баба Пая. Добре, не пъм. Къде съм? Ето ме. Добре, чай, аз защо не съм минал тук, ми е интересно. Както и да е. Така, тук е, трябва да изчакаме. Само да не става нищо гадно. При баба Пая ли? Не, при Майнкрафт ли? Да,